Добре дошли в Дома на приказките! Историята на този интериор разказва приказката на едно 6-членно семейство. Дневната се отличава с нейният, разбира се, внушаващ остров. Това беше моята мечта, да създам една кухня с огромен остров. И си казах, ето тук мога да се развихря и да го направя този остров. И сега този остров е основното място, на което се събира семейството. Когато се съберат всички заедно, 6-членното семейство обича да сяда основно тук на този остров. В началото имаше само 4 столчета, сега станаха 5. В момента се доизработва и 6-тия стол, защото се установи, че това е тяхното място за събиране, за споделяне, за кафе сутрин, за чаша вино вечер, за вечеря с децата. Историята на този дом е също така историята на едно дълбоко приятелство, което започна с първите срещи, в които ние заедно с семейството дискутирахме много надълго и широко какво те си представят, как виждат техния бъдещ дом. И така се породи едно много силно допълване, много силно взаимодействие между техните представи и нашите, на моя екип и моите. Те ни довериха създаването на концепцията, така че да олицетворява желанието и копнежа им за цвят и за емоция в дома. Къщата е вдъхновена от архитектурата на една вила и за това реших да използвам една плочка, която е вдъхновена от бароковската ера и освен, че има тази форма на типичния бароков елемент, тя в себе си съдържа много елементи и е достатъчно богата на цветове, на едни прекрасни цветове, така че тези цветове бяха отправна точка в създаване на цветовата концепция на дневната. Цветовете от плочката използвахме за финишите на мебелите, за вратичките на кухнята, те бяха отправна точка за избора на тези прекрасни лампи, ръчна изработка, за тапицериите, пачурка на креслата и столовете, както и за избора на пердетата. Камината беше едно от големите предизвикателства за измисляне, за проектиране. Така спряхме се на елемент тухла. За мен е малко смело решение, но семейството се вдъхнови много от няколкото стени с тухла, които имахме и продължаваме да имаме в нашия хотел в Орешак. Цвета на тухлата кореспондира с тухлено-червеното в плочката и си казах, защо не, ще го направим. Доволна съм много от дизайна, който изработихме заедно с архитект Бранимира Славова. Тук присъства и състареното желязо, което се намира в интериора на дневната и най-вече на стълбите. Има препратка към стълбищното пространство. И така създадохме един много невероятен кът, който камината е хем близост до трапезната маса, хем в близост до кухнята. Вратата, входната врата към дневната, също съдържа цветовата гама от плочката, но под формата на ръчно изработено флорентинско стъкло, което интегрирахме в дизайна на вратата. Много прекрасен ефект, пречупва светлината, просто създава едно усещане за приказност, за чудеса. Проектирането
и съответно дизайна на самото стълбище беше най-голямото предизвикателство. И ето това измислихме най-накрая. Желязото е ръчно състерено, клоните са събирани и са изшлайфани в нашия цех в село Орешак. Събира ги един наш колега от устието на река Черни 8. Искахме в този дом да има присъствие на естествени материали, ръчна занаятчийска изработка, истински натурални елементи и така се създаде този изключителен парапет. Особено се вълнувам да ви представя светлинната композиция. Тази своеобразна инсталация я проектирах може би повече от 2 години, докато намеря правилното или най-така за мен красиво решение. Измъчих всички майстори около мене. Тези елементи са единично струговани. Отново имат препратка към бароковските елементи на плочката. Те са и индивидуално, всяко едно по едно байцвани в различните цветове на плочката. Стъклата, това са едни шапки стъклени, които стъкларите много внимателно трябваше да изрежат, за да се прокара в тях съответният кабел, фасонгите с лампичките. А да не говориме монтажника на семейството, един прекрасен човек, мултиталант, как вися тук на едно скеле, как закачваше с много любов кабел след кабел и ги провисваше, и аз му давах наставления, и аз сега пусни по-надолу, и аз сега пусни по-нагоре. Така че този феноменален резултат е отново дело на екипи, които са вдъхновени от идеята за различен, разчупен и приказен дизайн. А тази маса, която бележи началото на нашата връзка с Пламен, всъщност стана и най-продаваната маса в галерията ни в Германия, в Дюселдорф, която с Пламен отворихме 2007 година. Това беше бестселъра там. Пространство разказва приказката на Мария. Това е трапезарията на семейството, в която позиционирахме един огромен шкаф, в който да покажем съкровищата на Мария. Мария колекционира порцелан от цял свят, изящен порцелан. Погледнете това. Не е ли изящно? Вълшебно. За нейната колекция проектирахме този шкаф, който е изцяло с стъклени витрини, осветени при това, за да подчертаят красотата на всяка една чашка, на всяка една лъжичка. И този шкаф стана наистина сцена на нейните съкровища, които тя така обожава. А тук, на тази огромна маса, се събира семейството с всички баби, дядовци, приятели, честват се рождени дни, празници. Масата я изработи Пламен Петров. Всяка дъска е подбрана и композирана от него. Това е своеобразен колаж от 4 вида дървесини: орех, ясен, дъб и череша. На нея изписахме имената на 6-членното семейство. Заповядайте в стаята на принцесата. Тази стая разказва приказката на Калина. Това е дъщерята на семейството, която е най-голямата. И тя обича принцески елементи. Затова
Тук преобладават принцеските цветове. Бяло, розово. Затова тук ще намерите също така много интересни фигурки. Въобще, тук, в тази стая, се потапяме наистина в един вълшебен, отминал свят на приказките. Обаче, съвременните принцеси обичат да летят. Освен любовта към феите, Калина обожава и обича самолетите. Това е нейната друга страна. Това е стаята на Виктория. Виктория е втората дъщеря на семейството. Тя е съвсем различна като излъчване. За разлика от принцесата, тук имаме една приказка на Виктория, която обича всичко натурално. Тя е екоориентирана и затова избрахме колекция ботаника за нея. Тук преобладават зелените нюанси, наситено зелените нюанси, извадения фладър на дървесината, земните нюанси на стените и, разбира се, плетени от ратан лампи. Отличителното на нашата любима колекция ботаника са естествените материали, които са интегрирани в таблетата на вратичките на гардероба, в малките вратички на шкафът за баня. Това е един колаж, който прави Пламен от стари дъски от палетно дърво. В тях интегрирахме бамбук и така се получи един разкошен колаж. А това е приказката на двамата капитани, Ники и Калуян. Тук двете братчета заедно споделят това помещение. Така решихме заедно с родителите да изживеят своето детство в една стая. Тук интериора има лека препратка към Ориента, тъй като спа културата, хамам идва от този свят. Затова направих една смесица от ориенталски елементи и модерна финландска сауна, което е също един такъв по-смел похват. Заповядайте в приказната гардеробна на стопанката на къщата. Приказната гардеробна си има и приказен остров. С една замахване на ръката се осветяват всичките красиви бижута на Мария, които тя много лесно може да достъпи и да използва, когато се приготвя за специални поводи. Намираме се в спалнята. Тя е отличителна със своето огромно пространство, произлизащо от факта, че разположихме в подпокривното пространство със своята височина. Тук исках да подчертая тази величественост на пространството с огромни дантелени лампи.